Стой, бе. Почнахме, бе. Ало. Здрасти, хора. Днес ще снимаме Грола Гарда. Тошко ще игра от моя друг акаунт и искам да видим заедно с Тошко колко бързо ще станем прота. Затова Тошко взимай, аз игра от компютъра и сега ще ти дам нещо от градината си. Ти слагай мангото. Чули? Керват, имаш предвид. Шета. А Николас, що скача? И на това се питам и аз, що скача. Да. Къде си имам? Имам подарък за теб. Ейте. Грейп. Грейпфрут. Да сме приятели. Ако пада батерията, направо бързо отивай там да играме. Сега продай. Що никога ще каже, брат? Колко пари ти дадоха? Ела купи watermelon. Watermelon. За първоначално и целта ни е днеска, хора, да имаме Ембер Лили. И познайте как. Като аз купувам всички неща на Тошко. Watermelon. Give me that. Не знаеш, ще снимаме какво да ги Аз сега купувам яйца. Надявам се да ще падне куче, че за да поне да ти дава някакви седове. Имам киви сет. Хора. Кристиана, я виж тази функция. Какво? Ела. Аре, стига да е. Да, ще знам това. Ела, имам първоначален домашен любимец за теб. Къде си? Мачка. Що ще ви кажа? Сори. Ейче. Взимай, слагай. Аз сега ще сложа моите неща. Ти имаш вода ли? Откъде? Да. Сега отварям Common Egg. 2 Common Egg. Останахме само ние, Николив. Ела да видим какво ще продава при този кук. Ела, и ти купи ли латермелоните? Да. Холк. Сега аз чакам да ми се отворят яйцата, ако това време. Ще лагна. Пораснаха ти кейрачите. Да. Вземи ги. Що имаш един кейрат? Защото имах преди два, ама аз ги селнах. Шел на едно. Да. Never mind. Хора, да знаете, аз имам Ембър Лилита, които там ги зараснах. И сега ще... О! Какво е това? Кое? Нищо. Що че ми расте едно нещо? Си помисли, че е нещо рядко. Аз искам да съм едно яйце. Ще приемаш яйче ли? Един команек за Ти ще станеш първо буквално за първите 5 секунди, кажа. Да, аз нямам 1 милион. Ето, давам ти едно нещо, имаме второ Ембър Лили. Ембър Лили. Не! Горе! Ето, приятели. 20 батерия. Нищо. Кога ще стане, трябваше аз. После ще... Ембър Лили. След малко ще се разсетва. Имаш 1 милион. Да, даже си се... Разсетна се Гершоупа.
Има още латърмелони и нещо хубаво, не. Да взимам ли латърмелоните? Ако имаш нещо стrawberry, такова го купувай. Ти лут ли си? Не. Що така? Защото не искам. Ти пролешка само да сташ. Аз сега ги поливам, да знаеш. Поляй ги. То запис вече стана 5 минути. Моля. Да, виж сам. Аз знам. 5 минути, даже скоро 6. Котката що спи? Какво става? Тя ще ти дава едно нещо. Тя полезна малко. Като ми се отваря яйче... Вече нямаш латърмелона, аз ги... Латърмелон. И какво ми даде? Тя ще ти прави май да ти порасне повече нещата. Сел. Хора, не питайте, що той там има. Стига, бе, що само цъкам Nevermind. Каяш! Ето. Миш ще сгорят. Ще те филен. Не е зле. Продаваш цялото инвентори, буквално. Да ти кажа, записа може да е 50 милиона, но не. Може да е колкото искам минути. Вярно. Това няма да бъде стрим, просто ако хората искат да гледат толкова дълго. Имам Ембър Лилита за теб. Ние вече сме приятели. Напротив, не ми изписва Friend 10 Boost. Френд. Не, ние сме приятели. Да, ето при мен си приятел. Абе, къде е за играта в филма на опарасата? Добре, може да спреш. Продаше Sugar Apple. Шуга, продаваш се наистина ли? Да. Купи ли го? Наистина ли го купи? Я Sugar Apple. Воу. Ако знаеш колко керачета имам направо, мога да ти ги гифна. Колко? 47. Ама, то сировете не могат да се гифтат. Мога растението да ти го гифна. Ела, продава се Гао Flower Set. Купи го. Първоначално за апдейтът. Да имаш някакви поиндове и го посъдя, ще ти го полея. И в градината си. Направи ли уша? Да, гайчния ключ. Защо не се поле? Ето, готови са. Толкова. Котката ти легна, ама трябва да легне тук, за да става по-голямо ми растенията и по-скъпи. Да, ама защо там магазина ли? Това е любимото място. Там да спи. След 20 секунди се разстартира това. Ние си за малко. Само малко ще да замине. Все. Малко по-напред е лава. И 3, 2, 1, 0, рестарт. 5. О, Гао Flower Set.
Авокадо. Добре, купи као форшет. И сега ще сложа там, където е любимото място на котката да спи. Тя може да спи на рандом място. Сериозно ли? Да. Тя спи на рандом място. Сега ако легне там, ще я застрелям. Ти забеляза ли, че ние сме тук? Къде сме тук? Само ние сме в тази игра. Да. Това не трябва ли? Тук. Ти за 0, какво? Котката ти спи. Аз здрав, аз съм в котката ти. Не, Аджи. Не там. Събуждай се. То искам да едно нещо да ви даде. От акаунта ти. Нещо от моя акаунт играше. След 87 секунди. Прощава, че рада, чака секундове. Къде ме изпрати на гаичи, брат? Търмела. Watermelon. Имаш вода достатъчно, да може от крана. Хора, искате ли да ви покажа? Виж. Аз ще го купа. По-скоро не ни е нужно, трябва ни едно друго яйче. Те яйца почти са ти се отворили. Откъде знаеш? Я по-надолу, какво има? Нищо полезно. Безполезни. Безполезни. Да, скоро ще ми се отвори. Няма питаш какво съм купувал. Ветровито. Ветър. Не ме обвинявайте. Сега нека да расте. Не ме обвинявайте, хора, че не говоря правилно. Той знае руски. Не 5 клас, 4 клас. 12 часа. Тъп. Кюмахте. Накрая ще взема да махна тази котка. Що? Защото спи там, където не са растенията. Това е навсякъде растения, брат. Отваряме яйча. Моя късмет, ако ще пане куче. И Yes! Това... Имаш вече 2 такива. тук съм. За Ела. тебе. За тебе. Трябва... Гими. И Golden Lab. Това е най-доброто. Това май има 1% САЩ да ти гифне Ембер Лили и 10% да ти даде семено. Слагай ги тука. Па сега котката си знам къде ще спи вече. Къде? Гледай. Ей, там. Ще се преместя, Слагай кучетата. Пускай ги. Пускам ги на свобода. Араде. Хора, ние станахме прочел. Това на 4 години така колект. Това на 4 години. Котката. Да. Котки. Всички котки са... продаваш авокадо. Видяхте. Имам пинк лили. Не може ли да го посадиш при мене? Не. Ако направят апдейт да ще гифтат, аз ще ти гифна. Котката виж къде ти заспа. Айде. Горе там да буде. И сега падна. Не виждам промяна в растение. Да. Керът се, вземи го. Нужен че за развитието, слагай го. Видя ли? Сега после кучето трябва да го направи.
Кучето поне се радва, че може нещо по-полезно да направи. Никола е чука. Никола е тук. Да. А. Не. Ако ми звъне, ще ни пречака видеото. Да, не се. Не звъни. Не звъни. Правя видео с Тошко. Тошко. Правя видео с Тошко. Ако звъдне, ще му покажа номера. Ако това видео навърно. Да ти някакъв е шит. Карот. Карот. Ти какво пиеш така? Порода Шембър Лили. Сега отивам да го взема. Ще продава нищо добро. Томато може да вземеш. Томейто. Хора, изгледайте до край, защото това ще си заслужава. Ще видите как точно ще имам. Да се надявам, че няма да има. Еха. Вече си на минус. Какво минус? Пари. Що минус пари? Хората да кажат във видеото, що. Ти ли си без пари? Защото купих Какво купи? неща. Какви неща? Безполезни неща. Мога да ти да Honeyбee има нещо. Какво? Honeyбee. Имам Honeyбee, ето. Той ми полива растенията, това след 50 секунди ще ми го полива. След 2 минути се рестартва шопа. Добре, аз ще сега идвам. Надявам се ние да не пипаш от компютъра, трябва да направиш това. Какво прави? Какво търсиш градината? Седна. Дай! Honeyбee. Ръснак, ето. Аз скоча. Това Никола. Ембър Лили. В Амберлили не се прода. Целта ни днеска котката ли да ти даде нещо. Кучето ти копае, ама не успя да изкопае. Да. Има 10% шанс да изкопае. Къде отива? Ако искаш, може да включиш PlayStation на WoW. Знам как се включва. Хе-хе. Просто не искам. Гледай, ела. Светна нещо оранжево. Какво пипаш? Нищо не съм пипнал. Пипнах само джойстика, завъртях няколко пъти. Трябва да знаеш кое. Имам 2 авокадо шит. Рили. Малко надявай се да има рак. Това може да ти замени. Защото рака ще взима по 431 пари максимум. Да. И това може да станеш по-добър. Да. Ембър Лили. Има крав с мъсрам. Мъс. Има такова. Какво?
Какво? Sugar Apple. Какво ме лъжиш? Не те лъжа, наистина има Sugar Apple. Имаш ли пари за него? Не, беден съм. Аз видях от телефона, брат. Лили. Да, ти изкупи двете и има пари. И има. Вече няма. На още по-голям минуси. Що? Ще откупих неща. Ти на колко пари имаш? Що ще искам? 445 пара. Как птичата ми лети? Какво? Това нарушава закон. 2 минути и яйцето е готово. Къде си? Имам подарък за теб. Защото нямаш пари, имам грейпфрут. Ги дат. Виж какво правя? Не че ли го кифта? Чакай, аз викам си, ти си хакер и викам, че ти летиш. Вот. Хора, искате ли да ви покажа хак? Тошко, нали го знаеш хака, къде сядаш на столът? Да. Айде да го покажем. Да, айде. Ела. Яйцето виж. Яйцето още една минута. Айде, сядай. Ще видите Ембър сега Лили. колко е красиво долу. Даже ще седнеш с него. Обръщане. Ето. Ето. Това се вижда. И ми стърчи малко неща и на приятеля ми Никола. Му стърчат огромните неща. Да. Не за че кучи мишките, хора. Ама тук речетата се виждат, виж. Виж само телефона. Да, малко се виждат. Ама това ще го забележа. А сега как да... Още секунди. И сега се оправяш. Аре. Ето, обърна се. Аз... Още малко секунди. Радна го. Още 20 секунди и яйцето е готово. Що толкова искаш яйчето? Ако се падне рака, Аз сам не знам вече какво може да се падне от него. Абе, ти колко лобъкса имаш? Нямам. Белешко. Хайде. Моля. Рак. Мида. Тя какво прави? Я да ги вним. Няма. Watermelon. Аз знам как можеш да станеш про. А ти все чупа видя ли какво има? Не. Ами, ела да видиш. Имаше гърпо. Я да е надолу. Да, още. Уизиш ме, че няма Sugar Apple. Аз го знам. Ето, 8 сигарапо. Ей! Не ме лъжи. Не мога ли? Ние снимаме мега много. Мирно, куче. Куче. О, нещо изкопа. Котка. Какво изкопа? Гъвно. Сядай там, зарежда и играй, разбрали. Добре. Много да намеря. Що така легна? Какво ще разпомня, И какво? Я виж как се движи. Бавно. Какво мислиш това, Патрик? Но тук ми трябваше... Какво ще е текст, нали? Араде.
Sugar apple. Видях, не се продава. Pineapple. Това нещо писало в чата. Не. Хора, за сега това видео трябва да приключи. Да го спирам. Мина твърде много. Що го спре? Мама, звъни. Мам, ау. Ало? И Какво? хора, това ще бъде нещо. Чао. Чао, да служа. У Кристиан. А? Да. Да, аз имам малко процента. Не съм го пипал телефона на пестена на батерия съм, да знаеш. Айде. Пожур, не спрях това. Какво е тъжко? Нищо, мама ме пита къде съм. Добре, това беше от нас. Ще снимаме второ видео. Може и това да не го прачиме. Хайде.